За 11-та поредна година самодейната театрална група към читалище Георги Кондолов Царево поднесе спектакъл на обществеността в Морския град. Те зарадваха публиката с премиерата на пиесата "Вражелец". Какво бе, златна ли бе? Златна ръка, бе, чорбачи! Не се смейте до това, бе! От ръката нищо няма да казва. Не се смей, бе. Прави човекът. Златна ръка, бе, що ти каза? Нейна автор е класикът на българската комедия Стефан Костов, известен из класическата си творба Големанов. Със саморонния си талант, с бликащото си чувство за хумор и всеотдайност на сцената, артистите разказаха историята за едно село, след пристигането на драгоселец, който завлича финансово цялото население с обещание за гарантирана печалба от печатането на фалшиви пари. Самодейните актьори, които по професии са учители, телефонни техници, общински и горски служители, икономисти, отделят от свободното си време за репетиции и представления, обединени от любовта си към театралното изкуство. Това, което ме кара да играе, е тръпката и най-вече да видя така хората да се радват в тези трудни времена. Това е най-хубавото нещо, което се случва в този град. Най-хубавото нещо. Нека да го запомнят всички. Играта на актьорите бе наградена с бурни овации. Театралната постановка ще бъде играна на сцените на всички населени места в общината, както и в градовете Приморско и Созопол.